Тимова, здравейте и добре дошли. Здравейте и честит празник! Честит празник! Връщам една жива връзка по-рано, включването на Румен Бахов, където кмета на Съединение каза, че това за него е най-великият български акт от българската история. Така ли е за вас? За мен това е един не само велик акт. Той е просто светъл акт, който огрява за напред бъдещето на България, защото пред нас и в нашите ръце днес е да направим съединението на България с бъдещето на почтенността. Тоест, ние, следвайки примера на нашите предци, които налагат волята си и създават една обединена България, днес ние тази обединена България трябва да издигнем по такъв начин, че да стои достойно на културната сцена на света, на научната сцена на света, и когато кажем България, и когато кажем гражданин на България, хората от различните държави да знаят, че насреща се имат не само интелигентен човек, но човек, който може да разрешава на пръв поглед неразрешими проблеми. Много интересно определение дадохте с акта тогава в исторически план, свързан с почтенността на бъдещето. Къде е почтенността на бъдещето днес? Виждате ли почтенност? Днес почтенността я виждам в опитите на хората, всеки един, който е дръзнал да се изправи срещу корупцията. За мен корупцията е най-голямата отрова днешна България. Тя е отрова за демокрацията, тя е отрова за нашата вяра и за нашия стремеж да работим не само за своето собствено благо и благото на семействата ни, но за нашата държава. Трудно е понякога да чуем думата почтенност, защото много хора употребяват в високопарни речи, но, както се казва и в Библията, не слушай само словата, гледай какво прави. Гледай какво прави. Не може човек или някакъв, да речем, водещ човек да пропагандира да бъдем честни, почтени и същевременно неговите действия да са насочени към натрупване на огромна банкова сметка чрез най-различни машинации. Как се спасява демокрацията от тази непочтенност, от тази корупция? Има ли изход? Винаги има изход. Това ще бъде една много трудна борба, но ние сме свикнали да побеждаваме в най-трудните битки. И тук идва въпроса обаче за обединението. Доколко сме обединени всички ние като гласоподаватели, ако говорим за политиците, да, и тяхната борба срещу корупцията, защото струва ми се, те трябва да я водят. Доколко сме обединени в тази борба? Това исках да питам. Много интересно днес, когато идвах с влака от Перник за среща с вас, Генчо, който продава вестници на Централна гара, казва: ето, днеска празнуваме съединението един единствен ден в годината, през останалите дни сме разцепени и разединени. Моето мнение е, че такова разединение в крайна сметка е търсене на верния път към това България да тръгне напред. Защото корупцията, непочтенността и схемите до какво води? Води до това, че времето наистина ще минава, ако продължава такава корупция. Времето ще минава, но то няма да носи бъдеще, а ще носи мракобесие и страх. Ние не искаме децата ни да растат в мракобесие и страх, да стават, както се казва, предатели, да стават доносници. И точно за това, колкото и да е трудна борбата с корупцията, която за мен е най-отровното явление днес, е номер едно. И затова съм убедена, че в тези трудни дни ще се роди, а може би вече се е родил такъв политик, който ще остави името си, както го е оставил Захари Стоянов, основателят на тайният Централен революционен комитет, повел борбата за това съединение, както е останало в историята името на нашите герои Левски, Ботев, защото днес човекът, който озапти корупцията, ще бъде
всъщност авторът на новото съединение на България с бъдещето на младостта, на светлата посока и доброто. Вярвате, че такъв човек има? Така вярвам, ли? Че такъв човек има. Просто в най-трудните моменти винаги се е раждал, винаги е израствал човек, който успявал да сложи банковата си сметка на заден план. Човек, който е потъпкал алчността в себе си, защото всеки човек изпитва в определен момент алчност. Но политикът, който успее да потъпка алчността си, който се замисли за хората, които стават сутрин в 5 часа, за да дойдат, да минат Искърското дефиле с влак и да дойдат на работа в 8. Хората, които и от Дупница, и от Перник пътуват до София, където има много и много така добре платена работа. Този човек вижда, че хората в България вече не могат да бъдат лъгани. Не само не могат, но няма да търпят да бъдат лъгани. И това ще е за мен новото съединение на България с бъдещето. Този човек да поеме тази линия, тази посока на водачество. Подлагам на съмнение вашата вяра в това, че този политик съществува. И ще ви кажа защо. Казах, че задължително ще бъде създаден и ще се роди, ако все още не се е родил. Защото чуваме политическите формации, особено по време на предизборна кампания, основният им приоритет е борба с корупцията. Сега дори последно го чухме след всички сътресения и турбуленции, как антикорупционните мерки, антикорупционните законопроекти, основни приоритети и така нататък, и така нататък. Тръгнахме да правим една съдебна реформа. Забуксува, продължава да буксува и продължава да е едно клише. Думи без съдържание. Това е този така грозен процес на изпразване на красивите думи, почтенност, достоинство, чест, когато ги чуваме непрекъснато, заливат ни, този е честен, борим се за почтенност, борим се за интегритет, тази, нали, латинска хубава дума, но само употребата на думи в телевизионния ефир и в социалните мрежи е крайно смешна, ако тя не се изпълни с съдържание, практическо съдържание. Ако не видим наказан човек, съгрешил, направил престъпление и се отървал лесно. Смятам, че бъдещето, което гарантира пълната невъзможност на човек да изкупи вината си с пари за престъпление, което е направил, за поквара, която е внесъл, за съсипване на доверието на гражданите в процесите на демокрацията, когато такова бъдеще има и гарантира, че човек не може да се откупи с пари от престъпленията, които е направил, тогава думите борба с корупцията, думите почтенност ще имат своята стойност и истинска тежест. И самото им произнасяне ще говори и на млади, и на стари, че са граждани на страна, с която могат да се гордеят. Какво ни обединява днес обаче като хора, като граждани на тази държава? Можете ли да ми кажете? И то в контекста на това, че сякаш българският народ е свикнал да търпи, защото гледаме и данните от избирателната активност. Някаква апатия повсеместна сякаш е застигнала всички господаватели. Не бих казала толкова апатия, колкото с това мълчание и неучастие в изборите, българските граждани изразяват недоверието си с думите, недоверието си към думите, с които ги засипват политиците. Българите очакват дела от нашите лидери. Те очакват България да тръгне наистина. Може отначало да е много бавно и колебливо в една посока на по-голяма справедливост и социална, и по посока налагане на закона в цялата негова строгост, но към всеки закона да не бъде само за коня, а да бъде и за ездача, който винаги, когато се стигне до пропаста, успява да скочи и да си спаси, да се отърве кожата, но коня, онзи човек, който ходи на работа, който си плаща сметките с труд и печели, така с труд, той
се хвърля стремоглаво в пропаста. Какво ни обединява? Точно нежеланието да вкараме нашата младост в пропаста, защото знаем и хората, които имат деца, и учителите, колко трудно се създава един човек с вяра и с убеждения. Виждаме след съединението, когато започва сръбско-българската война, как има доброволци, как българската войска, която е била на изток, прави един пеши марш, т.е. чрез ходене марш. Две момчета носят един на гръб, който спи, после се сменят, за да отидат и защитят България. Аз мисля, че гените на тия момчета тогава са живи в гените на момчетата днес. Макар че много често казваме, те са мързеливи, те непрекъснато гледат в телефоните си. Нека гледат, но съдържанието в телефоните да не бъде голи думи. То трябва да бъде наистина... Наистина нещо практично. Затова аз призовавам политиците на България не толкова да говорят, а да пишат с дела днешния ден на България. А същите тези политици осъзнават ли тежестта на думите всъщност? Разбира се, че някои има такива, които ги осъзнават. Защото и в думите на политиците можем да открием вероятно разделение сред обществото, като послания, които се изпращат. Аз не се страхувам от разделението. То е сигнал, че хората мислят, че имат понякога диаметрално противоположни позиции, но тече мисловен процес. Друг е въпросът лидерите да не хвърлят дезинформация сред своите последователи. И за това пак отново си мисля, че една постъпка, едно дело, едно нещо, което човек прави открито, изправя се и казва, да, аз имам вина за това, но аз съм жив, което означава, че няма да влача тази вина винаги. Аз ще имам силата да преодолея вината си, да изкупя онова, което съм направил. И когато на дело го направи, хората ще си кажат, ето, този не е един празен дрънкач или мърморко, този е човек, който се изправя пред мен. Гледаме в очите. И казва, аз ще го направя. И ако не го направи, тогава аз имам думата вече. Да, струва ми се, че в България има така едно глухо ръмжение. Говориме за апатия, за търпение и така нататък. Търпението е едно много опасно явление. Той като една рана, която е гноясала и продължава да трупа гной. Това мълчание. Аз мисля, че наистина... Мълчанието започва по-скоро да ми прилича на ръмжене. Как ще излекуваме тази гноясала рана? И ако мълчанието вече е ръмжене, означава ли това, че хората, гражданите са набрали сила, гласоподавателите набират сила, за да извикат? Според мен, фактът, че вече в България няма глупави хора, които могат да кълват на различна стръв, говори, че ръмженето ще прерасне в интелигентни стъпки от страна на българите, за да може утре и децата, и внуците им да могат да получат много високо образование. За мен високото образование, натрупването на уменията, всъщност е нещо изключително важно за българина. И ръмженето му е насочено за това. Искаме такава държава, където децата ни да получат високо образование. Където да не ходят на училище, да ден да мине друг да дойде, а да знаят. Знаят, щият и можещият. Никой не може да затвори в затвор. Никой не може да издигне достатъчно силна крепост, килия, зандан за знаещия и можещия. Но за това трябва първо държава, след това трябва много воля, много труден процес и борба за такова образование. Както и светли учители. Светли учители. Аз ви благодаря за този разговор. Светли учители има в България. Има ги, така е. И слава Богу. И те са моята голяма обич. Нека да завършим с вашите думи към младите хора, но през препратка към днешния ден, дата, в чисто исторически план. Скъпа младост на България, вие ще направите съединението на нашата страна
с бъдещето на почтенността. Като почтенност аз разбирам всеки да може да работи тук, в България, да създава блага за себе си, за семейството си, за нашата страна и за света. Това вие го можете, във вашите ръце и ще го направите. България да бъде синоним на високо интелигентна нация, на хора, които могат да направят невъзможното не само постижимо, но достояние на целия свят. Много ви благодаря, госпожо Евтимова. Винаги оставам така с пълна душа след разговорите с вас и с много отворени сетива. Благодаря ви още веднъж. Честит празник. Честит празник. Дано повече хора са слушали този наш разговор. Аз това го мисля. И са чули вашите думи. Хубав ден да имате. Изпращам на живо Здравка Евтимова.